Пройди се. Какво има? Кажи ми, какво ти е? Нека се будиме. Имам чувство. Какво? Направих нещо лошо на някого. Не искам да. Нищо лошо не си направила. Много драми. Българът къргата. Разбичи носа. От драма? Чакай да снимам. Виж, че. Вей! Майко! Ау, разбичи носа. Любов, как те удра? Учиш да се измиеш. Дай ми нещо. Абе, бягай се изми, знаеш как се чичи. Да. Я дай да снимам. Бак, ти какво ще снимаш? Да, това на Фейсбука. Да.